приятели, добре дошли в днешното видео. Днес ще ви покажа как да си инсталирате OpenOffice. Това е една програма, която на мен много ми помага с презентации, с проекти да правя. Може да записвате на флашка, може да си запишете и в компютъра. Първо трябва да отворим Firefox и да напишем в търсачката OpenOffice. И оттам отиваме, когато напишем OpenOffice, ни излиза главния сайт на OpenOffice. Отиваме малко по-надолу и ето това, което пише I want to don't want OpenOffice. Цъкаме на него и тук пише натискаме Don't want full installation. Натискаме го него. Така и чакаме. Ето и ни пише след колко време. Ще се инсталира след 9 минути, но ние това може да го прекратим. Сега ще ви покажа как, само да ми заради леко. Така, ето това и тук натискаме Don't Want и сега майче една идея по-бързо ще се инсталира. Така че при мен така беше, когато се го инсталира. Да, и чакаме сега да се инсталира, но махаме едното, което е с повече минути. Аз даже това ще го изтрия. Така, готово. И след 14 минути, но няма сега да записвам видео чак толкова време, защото после трябва да го обработвам. Аз вече съм я инсталирал тази програма и направо ще ви покажа как се работи с нея. Ето тук. Първо това. Натискате да и ви отваря програмата. Натискате Next. Така. И вече сте в програмата. Сега чакате няколко минутки. Или не знам. Finish. Ето аз вече имам програмата. Ето. Отваряме. И тук натискаме Next. И ето тук. Но... чакайте сега. Трябва да го махна. Да не ми се инсталира. Окей. Само ще махна това и пак ще го отворя. Защото някакъв пак проблем ми прави май. Чакайте. Добре, ще се върна след малко. Добре хора, тук съм. Разбрах нали как, но за първия път, когато го отворите, сега си изненадах защо ми го отвори така директно, то ви пита какви неща искате, презентация ли. Затова отивате ето тук, горе, чакате, ето на това, така, и от тук текст документ, ето, аз сега си го слагам на презентация, защото имам Next и така, Create. И това беше от мен хора. Чао, дано съм ви бил полезен с това видео. Чао!